село Горановци отпразнуваха бабин ден с пресъздаване на ритуала прикажане и измиване на ръцете на бабата. Възстановка на обичая разказа за обредите на бабин ден, за това как бабата посреща жените, на които през годината е бабувала. Днес е най-хубавия празник за нас, жените. Денят на бабата. Бабата, която е участвала в израждането, която за пръв път е поела в ръцете най-хубавото същество, най-нежното, детето. Както казват, кой е по-голям от царя? Детето. Поговорката казва, че семейство без дете не е семейство. Затова всеки се стреми да има рожбичка у дома. И дай Боже на всички живи и здрави да са. Бабата се е молила за здраво, за умно, за красиво дете. Ние сега сме се събрали да почетем този празник, който е така желан от всички нас. Беше показана обредността през този ден, която е подчинена главно на желанието да се засвидетелстват почет и уважение към възрастните жени, които са бабували на родилките. Това, знаете какво е? Кълчища. Слагат си кълчищата, за да се раждат децата лесно, да излизат. Да е лесно раждането. Дай Боже на всичките, които има. Така сега красива ли са? Да, много! Така сега като да видя, коя ще е първата баба, която ще дойде да ми полее. Я чука се! Билка, пристига бе! Добре дошла, добре дошла! Сюжета налипсваше и ритуално поливане с вода и даряване с кърпа за ръце. Бабата пък посрещна гостите с богата трапеза и пита, по която гадае какви ще се родят децата през годината. По традиция поливането с вода в село Горановци се прави от най-младата прабаба в селото. Тази година това беше Гюлка Христова. Нейното правнуче се казва Теодор и е само на 20 дни. Да е жива и здрава тя и нейното внуче, да расте, да порасте. Да остарее като стара планина, да гони годините на орлите, да му се радват мама и татко, а баба и дядовци да се гордеят. И умно и красиво го слушам. Айде, Билки, за обкъдето! Айде, браво! Айде, живи, здрави! Умени, слушай! Оха! Разнами се! Както се плъзга сапуна, така да се плъзга и бебенцето. Айде си малко водица. Колкото пръски, толкова деца да има. Бабин ден е един от големите народни женски празници, посветен на бабите, жените, които помагат при раждане, и на младите булки невести, които са раждали.